Има много пчели. Трудно е. Те само чакат удобен момент да нападнат. Ето ги! Леле, колко са много зори! Верно ли? Ма не бе, спокойно, не мога да ухапат. Спокойно. Ти си с каската, те летяха отгоре над каската. Ето сега се кашираха, пак се скриха. Зори е твърдо решено да събере прането. Ой. Няма ги, браво. Мисията е изпълнена. Нощ ще се простира вече тук.